Три неща, които не знаеш за езика на котки. Първо, когато котката ти моли за храна, а след това не яде от нея, вероятно търси внимание и любов. Според проучвания на университета във Виена, котките свързват храната с обич. Все пак, ако котката ти не иска да яде от любимата си храна или няма апетит продължително време, може би има някакъв здравословен проблем. При нужда потърси ветеринарен лекар. Второ, ако котката изведнъж хуква из къщата с бясна скорост, а после спира, вероятно има доста неизразходена енергия. Котките са хищници по природа и дори домашните котки носят този инстинкт в себе си. Понякога котката просто изпитва нужда да ловува и да упражнява вродените си инстинкти. И трето, котката се преобръща по гръб, когато те види, защото това е нейният начин да те поздрави. Радва се да те види и очаква да получи внимание или награда. Понякога не е най-добрата идея да я галиш по корема, защото това е чувствителна зона за нея и може да те охапе или отраска. Ако искаш да научиш повече за поведението и да разбираш котката си по-добре, вземи книгата ми "Наръчник за грижовни стопани на котки". Линкът ще откриеш в профила ми.